Здравейте, зрители на БНТ! Мина една мразовита седмица, отново е четвъртък, а вие отново сте с предаването, за което от значение са само вашите въпроси и е важно само вашето мнение. Отутре се очаква ново затопляне, скоро отварят и ресторантите, малко по малко животът търси да намери своя естествен ход. Колко естествена част от ежедневието ни станаха социалните мрежи обаче? До каква степен се доверяваме, пазим ли се? Имаме ли едно на ум, щом отворим в компютъра или надникнем в телефона? За това ще си говорим след минути с експертите в студиото. Вие надникнете в телефоните си сега, но само за да ни последвате Facebook страницата ни е Питай БНТ, може и да ни позвоните. Пряката телефонна линия вече е активна. Днес сме по-кратки, затова бързам да започваме. Днес Питай БНТ очаквайте. Подслушват ли ни във Facebook? Как и за какво социалните мрежи използват личната ни информация? Разговор с експерта по киберсигурност Борислав Сестрински и Димитър Ганчев от Интернет общество България. В рубриката Накратко казано, можем ли да се заразим с COVID през очите и какви са последствията върху тях след прекарване на болестта? Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook или на пряката ни телефонна линия 02 814 21 11. Не може да не ви е правило впечатление как, да речем, си говорите с приятели и споменавате име на човек, с когото нямате никакъв допир, отваряте си телефона и хоп, на екрана ви излиза точно той като предложение за приятел. Или пък споменавате някоя марка, бърборейки небрежно с някой съсед и хоп, след малко на компютъра изкача реклама на съответната фирма. Подслушват ли ни във Фейсбук? Гледат ли ни през камерата, дори когато телефонът ни е изключен? За това ще попитам моите гости. В студиото са Борислав Сестримски, експерт по информационна сигурност, и Димитър Ганчев от Интернет общество България. Добър вечер, господа. Здравейте. Добър вечер. Как да обясним на зрителите феномена? Аз говоря за някого и хоп, след малко... Това не е точно феномен. Това са вашите следи, които сте оставили преди това в интернет. И понеже те се събират дълго време, всички ваши действия биват записвани, проследявани. Не казвам в лошия смисъл, просто вие правите следи. Всеки път, когато разглеждате някаква статия, когато коментирате, когато се местите от сайт в сайт, вие оставате така наречените куки, бисквитки, които всъщност сайта използва, за да продава и да обменя информация с други сайтове за вашите интереси. Така че когато тези кукита се преплетат на правилното място, вие получавате подходяща за вас информация. Имаше тук един въпрос, свързан с кукитата, защото в крайна сметка, не мога точно сега да го намеря, ще го видя след малко, в крайна сметка ние сме принудени да използваме кукитата и да пишем, че приемаме условията, които ни се предлага, за да можем да видим информацията, която търсим. Как да избегнем това, тези кукита и фишинга, впрочем? Ако мога да кажа така, кукитата са благоприятно нещо за нас, защото всички действия, които ние сме извършили в определен сайт, биват запомнени и следващия път не е необходимо да ги повтаряме, или те предоставят информация на определен сайт какво е интересно за нас, за да бъде динамично съдържанието, което ни се предоставя. Ако искате да не ви закачат кукита, така наречените... Бисквитките, хайде да ги наричаме закачени, на български, добре. Към вас може да използвате анонимно браузване в интернет. Всеки един от браузерите позволява това нещо да се случи, но всеки път, когато влезете в определен сайт, ще влизате като за първи път. Той няма да знае нищо за вас и когато вие сте си нагласили цветове, избрали сте си някакви стоки или сте си подредили нещо по ваш стил, това няма да съществува следващия път. Просто всеки път ще започва от начало. Тук има два отделни аспекта. Единият е, когато сайта ви кара да се съгласите с неговите условия за ползване и вие трябва да кликнете да. Това трябва да остане, няма как. Обаче има едни други въпроси, дали приемате куките или не приемате, които са чисто бюрократична измислица, които Европейски съюз ни натресе с извинение преди няколко години, смятайки, че така защитава потребителите. Действително само създаде повече работа за всички, трябва да кликаме на практика във всеки един сайт, защото, както каза колегата, кукитата са абсолютно неизбежна технология, вие не можете да се откажете от нея. Вие няма как да кажете, аз не искам. Можете просто си затворите компютъра, щом не искате. И това безкрайно съгласяване при всяко влизане в нов сайт... Въпросът е, послушват
Следят ли данните чрез това? Разбира се, че ви ги следят. Защо не че съществува сайта? Сайта съществува, за да ви следи данните. Той няма друга причина. Ако, нали знаете тази приказка, ако нещо ви е безплатно, то продукта сте вие. Безплатният сайт съществува с тази причина. Вие, ако не искате да ви следят... Разбира се, тук не говорим за следене в криминалния смисъл на думата, някой да се интересува какво правите днес специално вие. Следят се вашите навици, защото тези навици струват пари. Тези навици се продават на други компании, които след това знаят какво на вас да ви продадат като продукт. Въпрос от Фейсбук на Михаела Белева. А ако не си пиша, а си говоря по месенджер на видеочат, могат ли да ме подслушват? Ами зависи кой. Кой? Тук пак има два аспекта. Компанията, която иска да ви продаде вашите навици, за което говорих преди малко, по всяка вероятност няма да ви подслушва в този случай, защото за нея това е по-скъпо, отколкото 10 долара, които ще спечели, като ви продаде информацията. Ако обаче някой е твърдо решен да ви подслушва вече в криминалния смисъл на думата, да, той ще го направи. Няма може как. Да го направи. Може да. Дори когато си говорим, а не пишем. Ами, да, но и когато си говорим, когато предаваме видео, всъщност ние трябва да знаем, че в този момент ние генерираме файл, генерираме дигитална информация, която може да се анализира. И ако тази информация и предварително ние с информирано съгласие сме се съгласили, че този, който ни предоставя въпросния месенджер, независимо на коя платформа е, той ще може да анализира нашите данни. Това има в предвид нашето писане, това, което виждаме, това, което ние излъчваме през нашата камера и което излиза през нашия микрофон, което значи, че той може да използва тази информация да определя, да кажем, нашето емоционално състояние. Дали ние в момента сме весели, дали сме тъжни, дали сега е момента да ни покаже тази реклама или може да изчака следващия подходящ момент, когато сме готови да пазаруваме. И това се личи от нашия глас, от нашето поведение. Сега е момента да покажа един видео въпрос, който даде малко по-рано през деня от наша зрителка. Моля, колеги, да го видим. Здравейте! Моят въпрос е следния. Възможно ли е някой да ни наблюдава през камерата на телефона или на компютъра? Аз се притеснявам от това, че наистина е възможно и дори се е случвало да си слагам лист хартия или лепенка пред камерата. Това основателен страх ли е? Има ли повод да се притесняваме или не? Има повод да се притесняваме. Това са електронни устройства, които не винаги са под наш контрол. По-големият проблем обаче не е с видеокамерата, защото там, ако прекъснете светлината или сложите лепенка или измислите друг начин да я закриете, видеото ще спре. Но си замислете какво трябва да направите, за да спрете вашия микрофон или вашите 7 микрофона на вашия телефон. Това 7 микрофона? Обикновено са 7, да, за да може да разговаряте от всяко положение с него. Въпрос... Аз бих отговорил така. По-безопасно е да приемем, че ни подслушват през микрофоните и че ни гледат през камерите. Най-вероятно не го правят, но в някакъв процент от случаите това би било възможно. Затова, ако се притесняваме от това, което може да се види или това, което може да се чуе, по-добре да приемем, че микрофона и камерата работят. Кой ни подслушва? На този въпрос няма отговор. Който иска, той ви подслушва. Който иска, който може, който може технологично да наделее над нашите защити, така да го кажа в прав текст. И винаги смятайте, че когато ви имате електронно устройство до вас, сте на улицата. Всеки може да ви види, всеки може да ви чуе. Добре, може би не всеки, но има някаква летва. Тоест това нещо си има цена. Ако за да ви подслушват, трябва да похарчат 10 долара, ще спечелят 9, няма да го направят. Но ако ще спечелят 11, категорично. Категорично. Сега тук говорим за Facebook специално, но когато става въпрос за WhatsApp, Viber или Skype, там как стои въпроса с послушването? Както знаете, WhatsApp е част от Facebook. Вече всички технологии използват едни и същи сензори в нашия свят. Това са микрофоните и камерите. Тоест няма значение през каква платформа говорим, защото тук имаше един въпрос, който зрителка наша питаше, ако говоря през Viber... Проблема не е платформата. Чрез платформата могат да използват, за да ни заразят, да кажем, чрез фишинг през платформата. Но чисто технологично те стават част от нашето устройство и могат да използват нашите сензори, за да приемат и излъчват информация от тях. И това не е свързано с Facebook, WhatsApp, Viber или каквото и да било там като технология. Добре, трябва да разделим нещата на три. Едното нещо е устройството. Устройството по принцип трябва да го приемем като компрометирано.
всяко едно електронно устройство, ние трябва да поглеждаме на него с недоверие. След това в това устройство имате качено приложение. Приложението отново трябва да го разглеждате като компрометирано. Дали всеки може да ви подслушва с него или някой може да ви подслушва с него, за вас всъщност няма особено значение. Има приложения, за които се твърди, че правят криптиране от край до край, но и това би следвало да го приемате като компрометирано. То само дига летвата. Може би вече не 10 долара, вече трябва може би 20 долара. Защото то хубаво е криптирано, ама някой тези ключове ги е дал на двата телефона. Дали ги е дал само на двата или на още едно трето място, никой не може да знае. Като цяло приемайте тези технологии за недостатъчно сигурни и за компрометирани. Да, имаме ли телефон край нас, това всъщност е микрофон. Така ли да разбирам? Повече от един, да. Повече от един, седем. Даже не е само микрофон, той е GPS, който може да ви локира къде се намирате. То помни информацията, не само може да предаде сегашната, може да предаде информация от преди 15 минути. Като цяло, по-добре приемайте, ако имате какво да криете, и по-далеч от устройствата. Сега, допускам обаче, че нямате какво да криете. Тези, които имат, те общо взето са намерили начина да се справят с тази задача. Вижте какво пита Димитрина Маринова от Плевен. А някой може ли да ми обясни на практика защо се случва цялото това подслушване? Окей, престъпността се бори така. Ама за какво е на фирмата Хикс информацията, че аз и Ленчето обсъждаме по месенджер колко са тъпи мъжете ни? Защото това означава, че вие си търсите нов мъж и те могат да ви продадат някакви неща в тази връзка. За това. Но пак ще кажа, те по всяка вероятност не ви подслушват в смисъл да извадят думите от разговори и да разберете какво говори. Това, което колегата каза по-скоро за настроения, за интонация, за това къде се намирате, за това колко време сте прекарали там, за това колко време говорите вие с този човек. Преди малко зададохте един въпрос. Говорите си с някого и изведнъж в Фейсбук се появява реклама, която е свързана с този разговор. Всъщност, това, което системите са направили, те са ви свързали вас с този човек, защото дълго време сте прекарали заедно. Той може да е потърсил нещото преди 5 минути или след 5 минути. И системите правят логическата връзка, че вие сте прекарали 20 минути заедно и 3 минути след това той е потърсил нещо. Значи то може би е интересно и за вас, защото е резултат от разговора ви и вие получавате същата реклама. Значи те не ви послушват. Не си представите, че някъде стои някакъв човек на слушалки и слуша какво говори. Това са алгоритми автоматични, които улавят определени думи. Много добре вече разбират човешкият говор и то всички езици. Биха могли да уловят отделни думи. Не съм много сигурен, че го правят заради цената на това нещо. Значи да го правят в реално време за всички разговори е прекалено скъпо. Невъзможно. Имаме зрител на телефона. Добър вечер. Здравейте, добър вечер. Здравейте. Гледам вашето внимание. Благодаря. Вашето предаване. Бих искал да ви питам... Алло. Господине, слушаме ви внимателно. Да, значи гледам с интерес вашето предаване. Въпросът ми е следния относно подслушването или от нормалните мрежи, не към интернет, Facebook, Messenger, Viber и така нататък. Да, ние говорим точно за това. Конкретен въпрос. Аз в момента се намирам в Полша и при разговор с жена ми. Конкретно си казахме довиждане. След като затворихме, целият разговор ми се връща на запис в слушалката на слушалка. Целият разговор? Не е определени думи, защото обикновено има малко забавене. Целият разговор? Значи казваме си довиждане до утре, затварям слушалка червена и всичко после ми се връща и го слушам. И тя ми пак ми казва, здравей, как си, какво прави? Добре, нека експертите отговорят. Какво се е случило? Не мога да се ангажирам с пряк отговор за това, но всъщност това, за което започнах да говорим е чисто технологично, че когато ние говорим в момента по телефоните един с друг, няма директен сигнал, като преди 30 или 40 години изпращане по жицата, нали, телефоните, които ние помниме. Когато ние говориме, микрофона създава сигнал, сигнал се обработва от процесори в телефона, създава се файл, който се изпраща, кешира се от определени системи, пренасочва се през опорната инфраструктура, рутери и свичове, препраща се през телекомуникационните канали, понякога минава през сателит, понякога през океански кабели и така нататък. И тогава той вече стига
до този, до който е изпратен. Нали, това става в рамките на 3, 4, 5, 6 милисекунди. Нали, това е едно мигване на човешкото око. Но всъщност, ако тази информация по някакъв начин е кеширана в пътя, по който минава, и последният, който трябва да получи, не я получил, може системата да се опита пак да му изпрати същата. Така че това не знам дали е реално обяснение на въпроса, но се случва понякога системите, когато не доставят нещо, да започне доставянето от начало. От начало. Не знам дали си спомнете. Искам сега да ви припомня нещо, което може би някои от нашите зрители вече знаят, за скандала, който се появи покрай кампанията за избирането на Доналд Тръмп за президент на Съединените щати, в който изтекоха лични данни на милиони нищо не подозиращи хора. Предлагам да си припомним сега за случая и после ще продължим да коментираме. Скандалът Facebook Cambridge Analytica избухва в началото на 2018 година, когато служител на британската анализаторска компания съобщава на медиите, че личните данни на милиони Facebook потребители биват неправомерно придобити и използвани за политическа пропаганда. Придобиването на данните се случва благодарение на мобилно приложение, наречено «Това е твоят дигитален живот», което кара потребителите да отговарят на въпросите от тест, свързан с личния им живот и предпочитания. Близо 270 000 души влизат в приложението чрез Facebook профилите си, което от своя страна събира както тяхната информация, така и информацията на всичките им приятели в социалната мрежа, без тяхното позволение. По този начин Cambridge Analytica получава данните на близо 87 милиона Facebook потребители, която използва в подкрепата на президентските кампании на Доналд Тръмп и Тед Круз през 2016 година. Как се случва това? Британската анализаторска компания използва събраната информация от Facebook, за да изработи лични психологически профили на всеки от тези 86 милиона потребители и я използва, за да разработи специални реклами, насочени към него, така че да го убеди да гласува за републиканските кандидати. След разкритията през 2018 година, двете компании са подведени под отговорност. През май месец същата година Cambridge Analytica обявява банкрут, а на най-голямата социална мрежа в света са наложени глоби от 500 000 паунда във Великобритания и 5 милиарда долара в Съединените щати. 4 години по-късно експертите продължават да си задават въпроса. Скандалът с Cambridge Analytica промени света, но успя ли да промени и Facebook? Ако имаме доказателство, че ни подслушват, имаме ли кого да подведем под отговорност, ако решим да направим това? Зависи за кой тип подслушване говорим. Ако говорим за подслушване в криминалния смисъл, т.е. някой да записва това, което вие говорите, знаете, че без ваше знание това не би следвало да се прави и може да си заведете дело на общо основание. Сега, ако говорим обаче за запазване на информация за вас, на някакви метаданни за това, което сте правили, тук вече се страхувам се, че няма на кого да се оплачете. Няма на кого. Само да ви задам въпроса на Биляна Иванова. За него ви питам. Сега ще чуете. Наскоро на моя приятелка и бяха качили неприличен клип в интернет. Тя може ли да разбере кой го е качил и как се е здобил с него, като го има само в нейния телефон? Това, което може да направи тя, защото това е чисто криминално деяние, може да поиска съдействието на компетентните органи в случая... Към кого да се бъркуй сете? Борбата с организираната престъпност, Cybercrime. Отдела трябва да си предаде телефона, те да направят изследване дали този телефон не е бил заразен с вирус или с друг софтуер, който би откраднал и присил тази информация и оттам нататък да проследи целият път на движението на въпросният файл. Ясно. Мими пита. Има ли вариант да си сложим допълнителни защити на Фейсбук? Защити от какво бих попитал аз, да? Зависи какво имат предвид. Ако имат предвид защита от това, някой друг да не може да влезне в вашия профил, да, задължително трябва да си сложите двуфакторна автентикация, за да не може просто като ви отгатнат паролата, защото най-вероятно използвате и на други места, да ви влезнат в сайта. Друго, което със сигурност трябва да направите, да видите дали там не стои някой ваш стар имейл, който отдавна не ползвате, защото напоследък има много такива случаи. Имейли, които не се ползват по 4-5 години, се освобождават. Имейл провайдерите освобождават това име и вече някой друг може да си го регистрира. Регистрирайки го, той вече може да поиска възстановяване на вашата парола, примерно за Facebook, от резервния имейл адрес. И така,
открадвайки, не, ами придобивайки по давност, така да се каже, ваш стар имейл, който вие не ползвате от 5 години, той може да ви придърпа не само Facebook профил, много други неща. Недялко от ловец. Това, между другото, тук е момента да кажем, че това много по-често в момента се случва с телефонните номера. Повечето от месенджерите се регистрират чрез телефонен номер, Skype, Viber, WhatsApp. И когато вие изоставите вашия телефонен номер или той бил корпоративен телефонен номер, напуснете фирмата и фирмата даде този телефонен номер на друго лице, той спокойно може да прочете всички ваши чатове, които вие сте използвали през това време назад. Оу, заболяваме от това. Недялко от Ловеч. Вече всичко може да се преработи, дори нашият глас. Как се доказва, че нещо, което се чува, го казвам аз, а на практика не съм го казал? Не може да сте сигурни вече. Има доста доказателства от това, не само някой да го каже, а и някой да го покаже чисто визуално. В момента разполага света с много сериозни технологии за визуализация на компютърни изображения, които се доближават 99,99% до това изражението на човешкото лице. Може би сте виждали, има клипове на Обама, клипове на други... На кралицата дори съвсем скоро сложиха. Други лица, които са имитирани. Мощността на компютърните системи в момента ни позволява да имитираме много близко човек. Надя Цветанова от София. Помня, някога още казваха, че независимо снимки, постове, съобщения не се трият. Дори аз да го направя, те си стоят в пространството. Вярно ли е това? Добре е да приемем, че е вярно. Няколко пъти тази вечер казвам, добре е да приемем, защото ние не можем да сме сигурни. Компанията може да казва, че ще го изтрие приемно след 6 месеца. Тя дори ако спазва европейските закони е длъжна да го направи, обаче няма как да сте сигурни, че тя го прави. Така че по-добре приемете, че го пази. Но има и допълнение. Правото да бъде забравен вече съществува. И ако вие откриете, че нещо се пази без ваше съгласие от вашето минало, може да изискате то да бъде изтрито или да стигнете до процес. Но въпреки това има уловка. Правото се спазва, обаче то се спазва чрез скриване. Информацията може пак да стои някъде и да се пази, а просто да е отрязан достъпа до нея. Така че вие може да поискате да бъдете забравен и ще изглеждате като забравен. Това не означава, че сте. А понякога близък човек, може би жена ви или съпруга ви, може да се обади да ти поиска спешно личната карта да му изпрати, защото е в някоя банка и му трябва. Да си изпращаме ли личните карти през Viber, WhatsApp или Facebook Messenger? Ами, вижте, аз си я изпращам. Дали обаче всеки трябва да го прави, не мога да кажа. Защото би следвало на личната ни карта да няма информация, с която да може да се злоупотреби. Как на личната карта да няма информация? Би следвало. Там има информация за вашето ЕГН и за вашия домашен адрес. И двете принципно не са тайна. Не би следвало да гледаме на ЕГН-то като тайна, то няма такава идея. Тоест вие изпращате вашата лична карта. Няма страшно. За мен няма страшно. Това не означава, че го препоръчвам на вашите зрители. Защото един недобросъвестен нотариус, примерно, използвайки копието на тази карта, би могъл да създаде проблеми. Да кажем, че аз съм взел някакви мерки това нещо да не се прави, защото от агенцията по вписванията ще получа SMS, ако това нещо се случи. Но нали, който не е взел такива мерки, по-добре да приеме, че може да се злоупотреби. Тук има един друг аспект. Би следвало с знанието на ЕГН-то ни да не може да се направи нищо. Това не е тайна информация. ЕГН-то е цифрово обозначение на моето име. Всеки, който знае как се казвам, би следвало да може да ми знае ЕГН-то и да не може да злоупотреби с това. Тоест, ако знам вашето ЕГН, аз не би трябвало да мога да направя нещо с него. Mm-hmm. Лошото е, че мога. Това е проблема. Значи, трябва всички процедури да бъдат направени така, че и да ми знаете ЕГН-то, нищо да не следва. Не може да направите. Искам да кажа само за личните документи, които се изпращат. По принцип, личните документи са лични за това, защото трябва да ги предоставяме лично. Когато вие изпратите вашият личен документ и той се разпечати някъде и някой каже, напиши сега тук вярно с оригинала, кой се подписва на вярното с оригинала? Ами, трябва лично този, който... Вижте, чувам, че свърши времето. Наистина нямаме никакво време. Беше ми много интересно. Ще има повод да ви поканя отново, за да ви дадам всички останали въпроси. Благодаря ви. Сега следва рубриката Накратко казано. Два въпроса, които пристигнаха от наша зрителка от Шумен, Иванина Петрова, станаха повод да потърсим експертното мнение на офталмолог. Иванина пита, можем ли да се заразим с COVID през очите? Въпреки маските, те остават незащитени. И още нещо. Какви са последствията върху очите, след като прекараме COVID? Както чуваме, че има последствия за сърцето и белите дробове. На тези въпроси отговаря доктор Доньо Донев.
нанася ли вирусът COVID вреда върху очите и какви могат да бъдат последствията? За сега не е установено със сигурност дали нанася някакви увреди върху окото като орган, но тепърва може би ще се сблъскваме с такива. Нали, във времето имаше може би един период от време, 2-3 месеца след март, февруари, лятото, началото на есента, когато зачестиха, така да кажем, необяснимите конъюнктивити. Една трета, грубо да кажем, от тях се оказаха и с COVID, което все пак е някакъв признак, че може би е конъюнктивна реакция срещу него. Доста често се забелязваше и пациенти дългогодишни, които ги наблюдаваме, изведнъж се усеща, че започва акомодацията да им става по-слаба. Впоследствие при някои от тях също се появи коронавирус. Някои от тях дори споменаваха, че преди да започнат да губят обоняние и вкус, са започнали да прекалено много да не виждат наблизо или да си променят диоптрите на очилата откъм слабост на акомодацията просто. Може ли, ако носим маска и се предпазваме, да се заразим с COVID през очите? Има научни публикации по този въпрос и е възможно да се получи, но масово се възприема, че заразяването става по въздушно капков път през дихателните пътища, но теоретично би било възможно и през очите, при по-близък контакт, нали, целувка, силна прегръдка и такива неща, през сълзата, до такъв близък контакт да говорим, нали, теоретично би било възможно. Като цяло, когато човек е заразен и когато изпитва очна симптоматика, конкретно заради очите, е добре да се намали зрителните натоварвания. Компютри, четене, писане не са много добре. Нали, да оставим очите да се възстановят, нали, от тази неприятна за цялото човечество инфекция. Това беше от нас за днес. Може да отидете на страницата ни Питай БНТ и да ни пишете, да зададете вашия въпрос или да изразите мнението си. Благодаря ви за обажданията. Пряката ни телефонна линия за вашите компетентни и целенасочени въпроси затваря. Сега ще се видим отново следващия четвъртък. Точно в 21 часа не забравяйте, че това е единственото предаване, в което въпросите задавате вие. Довиждане!